Здравейте, хора! Коста скелети. Минека е тук и съм сега с Джона. Ще опитаме да снимаме малко по-дълго, защото предишното видео беше така кратко. Не стана много сполучливо. И с Джона сега, Джона 100, тима ми, където оцеляваме в мултиплеера. Сега ще правим бренч майнинг в мината. Ама къде беше? Да. Добре, ето вижте как сме се развили. Много яко, нали? Добре, айде започваме копането. Да отиваме в мината. Ама ни трябва торчове. Направихме фермичка, ама сега няма ми показваме. Тръгваме. О, само как яко направиха. Спринджиш. Това се едно ти увеличава скоростта. Бидемич. Дай. Вода. Сега тук сме с... Тук сме с двама приятеля. В случай, че сте виждали, така, веднъж оцелявах с... Тоест бяхме на евенти с Зако. Един приятел... Но аз не лъжа да снимам, сега снимам. Така че се наслаждайте на клипчето. Което правя. Защото ми е много трудно, разберете, хора. Едва си представям дали ще успя да го направя. Напоследък имам малко проблеми с мястото ми в компютъра, така, рампамета. Не знам колко ще мога да удържат дълго клиповете, да се задържат, да ги снимам. И... Но поне и поредицата да се задържи. И да имам място, за да мога да снимам, защото като снимам не ми се товари. Не знам защо. То не биваше да става така, защото да записвам видеофайловете другаде. Не знам какво става. Няма нищо. Крипър! Да. Ти колко айрон имаш? Аз съм по-напред от тебе. 7. Не спори с кирката. Или виждането ми. Добре, че съм си го дал на светлина и FPS-то. То така, като стримвам, вече нямам никакъв лаг. В снимането. Марио, умираш! Внимавай! Трябва да ти взема айтемите, бързо! Лава! Ти ще умреш, какво се смееш? Добре, но следващия път внимавай като намериш лава, защото ще умреш. Няма ти дам айрана. Какъв то слаг, бе! 50 пъти чупя това блокче и не съм го щупил. Мръсен блок. Стига! Защото веднъж е много интересно. Прекалявам, че. Добре, събирам айрон. Стига да е. Човек, аз имам 11 айрон.
Виждам ти никъде. Минал при тебе. Преди 1 час се наспах аз, а той 9. Аз се на тебе. А той 10. Добре. Маля се едно като съревнование, кой ще събере повече айра. Това ще съм аз. Защото те наближавам. Аз съм 11. 13. 16 айрон. Наистина, омага. Добре, усети сега тук, защото нищо не се вижда сега. Дори с фокуса. Или се спуска и направо водата, отдолу има светлина. Право. Кеф. Охо-хо. Ами да, защото или спомнят, или си играят с АФК, или пишат с ми. Бе, нищожен айрон. Не, моя. Ще го вземем. 15 айрон. Те ти лагва, нали? Аз ще взема този айрон. Мой. Не, той е мой. Аз искам айрон. Ти колко айрон имаш? И аз 18. Айде сега. Да събираме никакъв айрон повече. Намира и други ресурси. Аз пък 20 айрон. И пак продължаваме да се съревноваваме, въпреки че не бива. Ще набия по айрон. 24 айрон. Ти колко имаш? Ами колко имаш? Тук ако сега умра... Дай, добре, аз имам 24. Какъв? Какво стана, бе? Човек? Май падна. 24. Търся сега. Търси само айрон. И той е мой. Който намери. Срещнахме се. Браво. Да потърсим за айрон. Окей, добре. Аз мога да го добавя. Така ли? Я? Супер. След като исках да погледна леко, очевидно ще стане голям спам с този скайп, нашите скайпове. Нещо такова. Защото сега, когато хората ни гледат, ще си казват, те се издигаме. И така, като видят скайповете и само ще ни набират така, ще ни търсят и тогава ще ни блокират компютрите, защото ще има прекалено много абонати и ние ще станем взети. Браво на нас! Не, наистина, много ще е яко да сме известни. Особено след като правя това клипче. Ама на къде сега да се запътя, няма никакъв проблем. Кой ги е гледал, бе? Значи, нашите клипове ли ги е гледал? Мале... И тогава, значи, той ги харесал ли ни ги е, бе? Да, благодаря! Добре. Той ще гледа и този клип. Как стигне този момент? Благодаря, че ни харесваш клип. Благодаря, че ни коментираш. Благодаря. Много си добър. Благодаря.
Хайде да си. Добре. Ой, Фрозън. Какво става Фрозън? Аз снимам.